Чува се на Иванчо майка му, че в техния град имало много добър гледач. Ама толкова бил добър, че направо говорил с хората от отвъдното. И наш часа се надъхава, умрели роднини едно друго, искал да си каже приказка с некои, ще ходи. Иванчо иска с нея, тая му вика, нема да идваш с мене. Абе, моля те, бе, мамо, нема да идваш с мене. И са, обаче нашия моля те, и тая се надъхава и го взела с нея. Отива ца при гледача, почнали да си говорят и гледача, естествено нашия, да се направи на тарикат, ца решил да си покаже способностите върху Иванчо. И му казал, Иванчо, кажи ми с кой искаш да те свържа. Иванчо такъв го погледал, почешал се, помислил и казал, бе, искам да ме свържеш да си говоря с дедо ми. И сега това казал, нема ядове. Изпаднал в транс, почнал някакви думички да си мърмори нещо, бум, изведнъж гледача сменил такъв гласа и почнал, здравей, чедо мое, Иванчо, аз съм дядо ти и ти говори от небето, какво искаш да ме питаш? Иванчо такъв очуден, замислил си такъв, бе, направо и казал, бе, дедо, какво да те питам? Искам да те питам, за чий хуй си на небето, като преди половин час си беше в нас, бе.